Преди месец в новините ви разказахме за поредното посегателство над защитени територии на къмпинг Каваци в близост до Созопол. На този терен, който е на крачки от унищожените дюни на къмпинг Смокиня, текат строителни дейности. Мястото е вече заравнено от багери, а идеята е там да изникне сграда, която да обслужва големия хотел от среща Мирамар. Собственик на целия терен, придобил през годините статут на земеделска земя, е бургаският бизнесмен и шеф на салатите Денито Стоян Русев. За него усилено се говори, че един от спонсорите на ГЕРБ. Местните жители преди време го посочиха като замесен в унищожаването на къмпинг Смокиня. Тогава неговият съдружник и близък роднина Станислав Русев категорично отрече пред камерата ни фамилията да има връзка с скандала. Сега въпросните бизнесмени си позволяват да урат в изключително защитената природна забележителност пясъчни дюни в местността Каваците, без разрешението на нито една институция. С това, което получихме сигнал от вашата телевизия в януари месец, края на януари месец и извършените проверки през февруари, се установи, че имота се намира наистина в защитена местност. При извършената проверка съвместно с колегите от община Созопол са установили, че за тази дейност, натрупването на този пясък, на тези обекти, регионалната инспекция не е уведомена, но също така няма и разрешение за издаване на строителство на някакъв строителен обект в този имот. В имота няма установено наличие на пясъчни дюни, но тъй като имота все пак попада в защитената територия и за тези дейности, които са извършени в него, все пак трябва да бъде съгласуван с регионалната инспекция. Въпросният нарушител не е уважил до този момент актовете на институциите. Към настоящия момент не са се явили в 7-дневния срок, за да си получат акта, който, разбира се, вече е подготвен от експертите за връчване на нарушителите. Потърсихме другата страна за коментар, но ударихме на камък. Потърсихме въпросният бизнесмен Стоян Русев, който обичайно се помещава в хотела си Мирамар, но така и не го открихме за коментар. Скач ще продължи да показва и изобличава тарикатите по българското Черноморие, които продължават като бесни да унищожават българската природа, която е на всички нас. А това се случва под големия чадър на Министерството на туризма.